Имаме умерени ръстове на европейските пазари. Да научим повече за пазарите от Юан Потс от студиото на Bloomberg в Лондон. Винаги се радваме да видя, Юан, какво ново? Европейските пазари днес са с умерен ръст, след като на пазара се възцари предпазливост ден преди важните данни за американския пазар на труда, който ще получим утре. Той ще оформи залозите за пътя на спиране на изкупуванията от ФЕД. 3,5 часа от търговския ден туристическите акции в Европа водят ръст на Stoxx 600 за втори пореден ден, макар че има някой ръст продажби при потребителските нециклични мините компании. Повечето пазари са на зелено. OMX в Стокхолм е с 60% ръст, но IBEX в Мадрид се търгува с понижение. По-рано в Азия китайските технологични акции, листвани в Хонг-Конг, слязоха от върха след критика, че след критика за натиска на Китай над частните компании. Как изглежда отварянето на Уолл Стрит по-късно днес? Фьючерсите на S&P леко се повишават, след като вчера NASDAQ 100 стигна нов рекорд. S&P остана затвори почти без промяна. Вчера глобалните акции остават близо до рекордните нива и индексите на пазарната волатилност се понижават. Всички очи са насочени към важните данни за американската заетост, които се очакват утре след обед, които ще ни дадат признак какво става с американската економика и на къде ще тръгне ФЕД с програмата си за изкупуване. Инвеститорите се опитват да оценят дали Делта варианта има някакви признаци да стига до пик и последиците за американската економика от това. Последните данни на института ADP от вчера показаха, че американските компании са добавили по-малко работни места от очакваното през август. И накрая да погледнем петролния пазар. Брент остана без промяна около $82 за барел днес, след като ОПЕК плюс подкрепи плана за увеличение на производството на петрол. Те договориха да ратифицират 400 000 барела на ден увеличение през октомври. WTI в момента е около $69 за барел.